Тази година нашето училище чества 70 годишен юбилей. 70 години, 125-то средно училище, професор Боян Пенев. 70 години, истории и мечти. 70 години, път към успеха. Но защо 125-то средно училище е толкова търсено и успешно? Много са причините и най-важните 10 според нас са следните. Училището има утвърдени традиции и опит. Дългогодишната история носи утвърдени практики, които са се доказали през времето. Училището е създало силна общност. Той е изградил стабилна връзка със своите завършили ученици и местната общност, която го подкрепя. Училището има хиляди успешни възпитаници. Бившите ученици, постигнали значими успехи в различни сфери на нашия живот, служат като вдъхновение за настоящите поколения. Училището се развива и адаптира успешно към промените. Умението да се адаптираш към новите образователни изисквания и технологии го държи така актуално и успешно. Училището има посветен на каузата екип. Учителите и ръководството, които са всеотдайни, лоялни и дългогодишни служители, създават стабилна среда за обучение. Училището успешно балансира между традиции и иновации. Съчетанието на класически подходи и модерни методики привлича и задържа учениците. Училището има дългосрочна визия. Училище с такава история винаги е водено от ясно изградени мисии и цели, които са се предавали през поколенията. Училището задължително поддържа добра репутация. Стабилното минало носи уважение и доверие към родители, учители и институции. Училището възпитава и съхранява ценности и традиции, които насърчават култура, уважение и стремеж към знание. Остават неизменна част от енергичността на училището. Училището е пример за устойчивост. Да функционира успешно 70 години е знак на устойчивост, издръжливост и значимост в образователната система. Ето това прави нашето училище не само символ на успех, но и център за развитие и вдъхновение. Затова и мотото на нашите интервюта е вдъхновението зад успеха, гласовете на нашите учители. Разговаряме с учители, работили всеотдайно дълги години в името на нашето училище. Здравейте, госпожо Игнатова! Благодаря ви, че сте готови да споделите истории и опит от работата ви в 125-то училище. Като начало искаме да ви попитаме какво ви вдъхнови да изберете професията на учител. Здравейте, ученици! То беше толкова отдавна, вече преди няколко дни всъщност навърших 30 години стаж като учител, непрекъснат стаж. И наистина беше много отдавна и ако кажа, че е случайно станало, може би ще изложа, защото знаем, че няма никакви случайности в този свят и че всичко става така, както трябва да стане. Преди много години исках да стана философ и много се интересувах от философия, но философия приемаха само 8 човека от цяла България в университета и първата година не успях да вляза в философия и затова в едно малко провинциално градче станах помощник учител в помощно училище. И тогава децата толкова много имаха нужда, някой да поговори с тях, някой дори да им подаде ръка, да ги подкрепи. Това бяха такива силни спомени. Спомням си, че първата Коледа ги поканих в къщи, каних ги след това и на Великден у дома, говорихме си по различни теми. И някак си много ми хареса това нещо, да мога да подавам ръка и да помагам на децата. След това записах педагогика и ето вече 30 години съм тук. Добре, госпожа, как вие мотивирате учениците си да преследват целите си и да вярват в себе си? В себе си. Много е важно един човек да може да вярва в себе си и то най-вече да повярва в доброто в себе си. И когато аз виждам доброто, винаги гледам доброто от децата и хората около мен. И когато го увеличавам с вълшебна лупа, те стават добри и започват да вярват, че наистина могат да правят добри неща и започват да ги правят. Каквото виждаме в другите, това получаваме. Така че мисля, че достатъчно е да търсиш доброто, за да го откриеш и те да почнат да го търсят в света. Добре, какви съвети бихте дали на младите учители, които тепърва навлизат в тази професия? Съвети, не знам, трудно ми е да давам съвети. Всеки учител по призвание само усеща какво може да направи и какво трябва да направи в своя житейски опит. Но това, което си мисля, че е най-доброто, е да запомнят
че един ученик може да не е най-големия математик, може да не е най-големия химик, но пък той трябва да стане добър човек. И ако търсят и се опитат да събудят в него добрия човек, мисля, че това е напълно достатъчно. Благодаря ви, госпожо. И аз ви благодаря, деца, за прекрасната инициатива. Здравейте, госпожо Анета Рачева. Благодаря ви, че сте готови да споделите истории и опит от работата ви в 125-то училище. Моля, кажете, училището оправдава ли девиза си? Училище с лице, училище за личности. Абсолютно. Имаме толкова много известни личности, наши ученици, че просто само можем да се гордеем с това. Даже от моя последен клас, преди да стана заместник директор, в момента имам дете, което учи в Америка, в отбор по баскетбол, и техния студентски отбор стана първенец там между студентите по баскетбол в Америка и я наградиха като отличен студент и отличен спортист. Благодарим. Втория въпрос е, кой е най-големия урок, който сте научили от учениците ви? Ама аз като учител се уча само и единствено от учениците си. Просто един учител трябва много добре да слуша какво казват децата, защото децата подават много умни идеи и да хваща идеите, да ги ползва, да ги опитва и ако се получава добре, да ги използва по-натам в практиката си. Третия въпрос е, каква е визията ви за бъдещето на образованието и успеха на учениците? Тоест, какво мисля, че трябва да се направи? Така ли? Да. Ами, много неща трябва да се направят. Много, страшно много неща. На първо място трябва да се направи по-дългосрочен план за образованието в България въобще. Тоест, какво искаме да получим от тези деца, които сега са първи клас, когато завършат 12 клас, какви да бъдат. И на базата на това какво искаме да получим, да разработим образованието и всяка година от учебна година така, че в крайна сметка да получим такива млади хора, каквито сме си предначертали. В момента в образованието всичко е някакси, прави се нещо, но то се прави само за тази година, временно, за малко, остава за много дълго и се получава една пълна бъркотия. Например, не бих разрешила 15 дена по семейни причини. Това е абсолютно глупо. 15 дена по семейни причини да отсъства едно дете, плюс всички ваканции, кога ще учи? Благодарим ви, че отговорихте на въпросите. Здравейте, госпожо Димитрова. Благодарим ви, че се съгласихте да споделите истории от успеха ви в 125-то средно училище. Боян Пенев. Благодаря ви за поканата. Мисля да започваме с въпросите. Готова ли сте? Да. Добре. Първият ни въпрос е: какво ви насърчи да изберете тази професия на учител? Какво ви подтикна да изберете? Училището, в което съм учила, учителите, които са ме учили и също така семейството ми. Това са основните фактори, основната двигателна сила, която формира желанието на едно дете да избере една професия или друга. Аз имах прекрасни учители, които ми даваха мотивация във всяко едно отношение, но моята детска мечта не беше да бъда учител. Моята детска мечта беше да бъда лекар. Тя не можа да се реализира, тъй като в 10-ти клас претърпях една автомобилна катастрофа, наложи се за немалко време да излезна извън строя, така да се каже. И докато в болничната стая се борих за живота си, идвайки в съзнание, излизайки пак в безсъзнание, и в болничната стая при наличието на тежко болни хора, възрастни, отивайки си от този свят, аз взех съвсем осъзнатото решение да стана учител. И реших обаче, че ще се занимавам с малки ученици, защото моето желание беше да работя с младостта, да работя с бъдещето на България,
да мога да посявам така семенцето и интереса към знание, към потребност от това наистина децата да могат да знаят, да бъдат образовани и да бъдат наистина едно добро бъдеще за нашата родина. Да. Да. Наистина мотивираща история, особено след случката в 10-ти клас. Да, особено след случката в 10-ти клас. Тя ми беше наистина така повратна точка в моя живот. Така че това са нещата, които всъщност ме мотивираха да избера тази професия и така вече толкова много години аз работя в нашето училище. От далечната 93-та година до сега, това са вече 31-32 учебна година съм тук. Много випуски съм извела от 1 до 4 клас и децата, мога да кажа смело, че работят с желание, с интерес и с желание идват на училище. Предполагам, че и вие сте така. От тази категория ученици личи си. Да, благодаря ви. Вторият ни въпрос днес е всъщност как мотивирате бъдещето на нашите деца, нашите ученици, как ги карате да вярват в себе си и да успяват в живота? Естествено, че с поощрения, защото без поощрение, без изразяване на задоволство от това, което някой е свършил, няма как да се случат нещата. Малките деца бързо се разколебават, бързо се отчаиват, но пък в същото това време всеки един ученик има естествения стремеж да се себе доказва и да доказва, че е повече от останалите. Това всъщност и аз използвам като формула в своята работа. Използвам техния естествен стремеж, за да се себе доказват, да научат нещо ново и в същото това време ги поощрявам. Естествено, само с поощрения не се случват нещата, понякога са необходими и забележки, тъй като прекалено многото поощрения пък водят от своя страна до едно прекалено голямо самочувствие, което понякога не е много основателно. Нещата трябва много прецизно да се дозират, за да има наистина положителен ефект. Да. Както знаем, вие сте учител на ученици първи етап и как бихте мотивирали учители, които тепърва навлизат в професията? Вие сте учител, както казахте, 32 години, което е дълго време. Така е. Но някои учители тепърва навлизат в тази професия. Така е, 32 години наистина са много. В същото това време обаче се е миг от вечността и трябва да ви кажа, че за вас 32 години наистина са страшно много. Аз знам, когато съм била колкото вас, 32 години ми са се стрували безкрайно дълъг период, но да ви кажа, те минаха като един миг. Затова, защото децата са един заряд за учителя, а и за всеки човек. Зареждат ни с много положителни емоции, дори в случаите, в които някакви проблеми врат и кипят, между самите деца има проблеми, тези проблеми, те са и двигателната сила и те също са емоция, която те кара да не забелязваш как времето изтича между пръстите ти. На учениците, т.е. на учителите, това, което ме попитахте, на младите учители, аз от доста години съм базов учител на университета. Не мога да кажа точно вече колко студенти са минали през моите ръце като техен учител-обучител, като техен ментор, но винаги съм казвала на моите студенти да обичат учениците, на които ще преподават, защото обичта е най-голямата двигателна сила. Ако тази спойка между учител и ученик се получи, децата разбират, когато учителя обича своите ученици, те отвръщат със същата обич, още по-голяма дори. И всъщност магията на ограмотяването, онази магия на импулсивността при децата, онази магия на стремежа да докажат, че могат, да докажат на учителя, дори да е имало моменти, в които не са се справили, се получава именно тогава, когато
детето усети от ответната страна, че е благоразположена, че изпитва майчински чувства към него, че учителя не е този човек, който на всяка цена ще се скара, ще санкционира и така. Това е съвета, който съм давала на моите студенти. Никога не съм си позволявала да им казвам това така ще го правиш, другото няма да го правиш това. Но съвета, който е бил, обичайте си децата, за да има ефект от работата. Просто представата за учител е различна. Но, нали, това е много хубаво да имате връзка между учениците си. Да има връзка с учениците си. Аз с моите ученици много си споделям така от времето, когато аз съм била дете. Затова, защото това естествено за вас са едни много далечни времена, които са и непонятни, затова, защото тогава живота течеше по съвсем различен начин, а и ученическия живот беше по-различен. На децата им е интересно. По този начин, съответно, те ме чувстват по-близка до себе си. В изключително така близки и добри взаимоотношения сме. Когато някой има някакви проблеми, след това е преодолял проблемите си, всички му се радваме, децата го аплодират, ръкопляскат на този, който е постигнал някакви резултати, които до този момент са били някакъв препъни камък за ученика. Имаме такива случаи, в класа имаме деца с специални потребности и трябва да ви кажа, че всички деца от класа им се радват, когато те показват резултати. Аз естествено също им се радвам. Заедно се радваме на постиженията на децата. Да, важна е мотивацията. Важна е мотивацията, да. И за мен главната дума днес беше мотивация. Всичко, което обсъдихме, беше мотивация. Ако човек има правилната мотивация, може да достигне доста големи висоти. Така е. Стига обаче мотивацията да не е комерциална, да не е подчинена на някакви материални интереси, защото понякога се получава и така. Аз съм мотивиран за това, защото за всяка шестица ще получа някакво материално измерение. Било някакъв подарък, било някакво финансово измерение. Така че мотивацията не трябва да бъде такава. Мотивацията трябва да бъде всъщност именно този естествен стремеж, за който говорихме. Той да може да се зароди от децата. Той да може така детето да може да бъде подтикнато към необходимостта да се справя. Необходимостта да знае. То само да почувства тази необходимост. Да знае, да се интересува. И така с различни проектни дейности, възлагам им да правят проекти. Смея да твърдя, че моите ученици са мотивирани. Те знаят, че аз много ги обичам и че когато, повярвайте ми, аз страдам, когато някой от тях не успява и те го усещат това нещо. И в следващите дни винаги полагат едно огромно старание и казват: Госпожо, аз не съм се постарал и няма да ви разочаровам. Днес ще успея, ще видите и наистина е така. Да. Благодаря ви много. Беше ми много приятно и надявам се да се видим отново. Добър ден, госпожо Нели Цацева. Добър ден. Благодаря ви, че сте се съгласили да разкажете истории за опита ви в 125-то училище. Нека минем към въпросите. Първи въпрос: как дефинирате успеха в образованието за вас и учениците ви? Как го дефинирам? Мога да кажа, че с годините, и те са много, които съм учител, за съжаление по-малко им се учи на учениците, но винаги има успех. Най-големите постижения обикновено в образованието са, когато се правят състезания. Дали ще са на общинско, национално или международно участие. Сега, факта, че учениците се представят много добре, особено на Олимпиадата по география, и са представили в София на първо, второ, трето, четвърто място през годините, това показва, че има резултат на моите ученици. Колкото до общият успех на шестокласниците, аз предавам в 7-ми клас. Как се казваш? Александър. Предавам в 7-ми клас. Мога да кажа, че резултатите са много добри, тъй като вече за трета година учат география, минали са през всички континенти, и последната година се учи Европа, там е по-познато място. Така че мога да кажа един много добър резултат и се стремя да ги науча на
алгоритъм, работа с карта, да намират информацията по най-бързия начин, не да запомнят фактология, а да знаят как да осмислят това, което са прочели и къде да го приложат. Това е много по-важно в образователния процес. Но и освен знанието, трябва да има и някаква компетентност, умения и компетентности. Благодаря ви за отговорът. Следващ въпрос. Как се справите с изпитанията в класната стая и как това влияе на репутацията ви като учителя? Как се справям? С усилия, но общо взето дисциплината при мен е много на високо ниво. Понякога с интерес хващам учениците на това, което им разказвам допълнително. По друг път, евентуално, се налага да съм много по-строга. Когато ги поема от малки, те са научени какво трябва да правят и винаги моите изисквания предпочитам да се спазват и когато следя за контрола, то в един момент се постига резултат. Иначе в класната стая на тях им е интересно. Географията е интересна наука, така че не е необходимо чак толкова и учениците са ни много добре възпитани. Особено тези, които са от първи клас в нашето училище, те са научени още от малки как да се държат. Така че по-малко усилия полагаме за дисциплината. Много малки са изключенията. Благодаря ви за отговорът. И третия последен въпрос. Каква е ролята на учителя в изграждането на увереността у учениците? Много голяма. Той е тяхен ментор. Той ги напътства как да подходят, когато събират информация. Той дава пример, особено пак при нашата наука, когато всеобхватно, тя е много интегрална наука, имат възможност да се занимават както с природа, така и с общество. Когато минаваме през всичките тези елементи на това, което изучава географията, те самите си избират дали да бъдат менеджери, особено икономическите паралелки. Ние имахме и такива преди няколко години. Дали да бъдат менеджери, дали да бъдат в сферата на туризма, съответно с икономика да се занимават. Някои от тях обичат да бъдат еколози. Така че самата наука дава много добри възможности. И привлича децата, защото е много разнообразна. Има голяма вероятност нещо да изберат от всичките дисциплини, които са тясно специални в географията. Това бяха въпросите. Благодаря ви за отговорите. Довиждане. Здравейте, госпожо Великова. Здравей, Вайло. Благодаря ви, че сте готови да споделите с нас истории и опит от работата ви в 125-то училище. Радвам се. Според вас училището оправдава ли девиза си "Училище с лице, училище за личности"? Безспорно оправдава този девиз. Училището има своя собствена физиономия, не само в квартала, но и в София. Изструваме се на национално ниво. Вие знаете, че нашите ученици математици печелят и много международни математически състезания, така че вече дори говорим за международна известност в някакъв смисъл. Благодаря ви. Естествено. Имате ли конкретен момент в работата ви в училището, който символизира успеха за вас? Категорията успех не мисля, че не е подходяща за работата в училище. В смисъл, че това е количествен показател. Да, мога да кажа, че имам ученици, които са се реализирали, имам ученици, които се справят отлично, но всичко това е количество. За мен е важно по-скоро качеството. Ако се върнем към първия въпрос, важно е, че изграждаме личности, оригинални, интересни, индивидуални, а не просто да посочим един, който е напълно реализиран. Това е моят отговор на вашия въпрос. Благодаря ви. Според вас, какви качества трябва да притежава един учител, за да се нарича успешен? Безкрайно количество, за съжаление. Безкрайно количество качества трябва да имаш, но зависи от конкретните ученици. Едни качества са приложими за едни деца, други за други. Като цяло трябва да се стреми да разбира хората. Да разбира изобщо хората, не само децата, да се опитва да стимулира това, което е положително във всяка отделна личност. Според мен това е най-трудното в тази професия, тъй като ние работим в класове, но всъщност трябва да работим с отделни, конкретни хора и това прави предизвикателство на нашата професия. Благодаря ви, че участвахте, беше ни приятно. И на мен, радвам се да... Госпожо Вълова, благодарим ви, че сте готови да споделите с нас истории и опит от работата ви в 125-то училище. И аз благодаря, че сте ми избрали. Имам няколко въпроса към вас. Училището оправдава ли девиза си? Училище с лице, училище за личност. Да. Нашия девиз. Да, вярвам, че училището оправдава девиза, защото всеки ден виждам вашите академични знания, т.е. вие трупате нови знания. Но освен това, всеки ден виждам хора, които осъществяват мечтите си и идеите си, което много ме радва и всъщност това са личностите.
крайна сметка обаче училището е както вие, учениците, така и ние учителите. И виждаме едно добро взаимоотношение между нас, което прави прекрасна среда за личности. Създаване на личности. Втория въпрос е кой е най-големия урок, който сте научили от своите ученици? Търпение. Моите ученици ме научиха на търпение. Това е най-сериозният урок. Втори урок, който съм научила и който продължавам да уча, разбира се, и се стремя да влеза в обувките на другия. Тоест, всеки има отделни мечти, различен начин на мислене. Когато комуникирам с някой, да се опитам да погледна ситуацията и нещата и от неговата гледна точка. Така че това е следващото нещо, което са ме научили. И уникалния начин, защото всеки един от нас има уникален начин на мислене. Това винаги ме изненадва и ме учи на нещо ново. Предизвикателство е за мен. И другото, което са ме научили моите ученици, е, че освен че аз ги уча и те много ме учат, и ме научиха да слушам, да съм по-търпелива, по-толерантна и най-вече да ги подкрепям. И последния въпрос. Каква е вашата визия за бъдещето на образованието и успеха на учениците? Това е много сериозна тема. Ясно е, че всеки от нас си представя образованието по различен начин. Аз си го представям по-гъвкаво. Тоест да има варианти, в които според класа, според детето да се променят някои неща, да не бъде толкова универсално, по-технологично. Си го представям бъдещето и задължително ориентирано към реалния живот. Тоест не само познания академични да имате, а да имате социални умения, които ще ви помогнат, като излезете във всяка една ситуация да общувате по-добре с останалите, да се адаптирате по-добре. Така че горе-долу това е някаква визия и съм категорична, че училището не е смисъл само да изкарвате хубави оценки на изпита. То гради емоционална интелигентност, емоционално познание. Това е взаимоотношенията с нас, взаимоотношенията помежду ви. И най-важно е да създаваме критично мислене във вас. Да можете да анализирате и да гледате критично на нещата. Това е моята идея за образование. Благодарим ви за отговорите. И аз благодаря. Здравейте, госпожо Рангелова! Благодарим ви, че сте готови да споделите с нас истории и опит от работата си като учител в 125-то средно училище. Любопитни сме да разберем какво ви вдъхнови да изберете професията на учител. Професията на учител е една от най-хубавите професии в живота. Честно казано, аз не съм си мечтала да ставам учител. Мечтаях да работя в НАСА. Но не да летя в космоса, а да изследвам микроорганизми, такива неща, които намираме извън Земята и да ги изследвам. Обаче така се стекоха обстоятелствата, че завърших педагогика. После така се случи, че започнах да работя като учител, обичам работата си, обичам децата и вие видяхте сами как ви посрещнаха и колко са сърдечни, колко са първични и колко много така имат жажда за знания, искат много неща да научат, колкото се може повече и повече. И това е, че няма един ден, в който да има повторение на предишния, няма такъв ден. Всички дни са уникални, всички дни са различни и те самите виждат, че са неповторими. Както всеки един човек е уникален сам за себе си, те знаят, аз съм им казвала много пъти, че всеки един е, и Иванката знае, предполагам и още помни, че всеки един човек е уникален сам за себе си. Няма друг като него на Земята. Нищо, че вече сме над 8 милиарда. Това са 8 милиарда човешки съдби, човешки животи и 8 милиарда мечти. И дай Боже да им се сбъднат мечтите. Много хубав отговор. Кажете, моля, как мотивирате учениците си да вярват в себе си и да следват своите цели? Моята мотивация по-скоро е едно подбутване, на едно така като ръчкане,
Днес какво успяхте да научите, днес какво успяхте да направите. Аз съм учител, който обичам много да пътува и още от малки, те са втори клас в момента, но могат да ви кажат колко много екскурзии сме направили. И съвсем наскоро ни беше екскурзията до село Чавдар, където изкарахме невероятно. Много хубаво беше. Госпожо, ако имате възможността да посъветвате млади учители, които тепърва навлизат в професията, какъв съвет бихте дали? Значи без любов и без така... Трябва да ти е вътрешно, да имаш такава нагласа и призвание, за да работиш дадена професия. Ако ходиш с нежелание, неудоволствие, само за едната заплата, а тя знаете, че не е кой знае колко голяма, няма да се получат нещата. Просто трябва любов. Благодарим ви, госпожо Рангелова. И аз благодаря. Добър ден, госпожо Златкова. Благодаря ви, че сте готови да споделите с нас истории и опит от работата ви в 125-то училище. Как дефинирате успеха в образованието за вас и за учениците ви? Вижте, ще тръгна с това, че успешно е това образование, което подготви учениците за живота. Подготви ги, като ги учи на това в училище да бъдат по-смели, по-уверени, да вярват в себе си. Също така да ги научим да бъдат готови за промяна и за предизвикателствата, които тепърва им предстоят в живота. Сега да говорим конкретно за мен, да ви кажа честно, успехът се изразява в това, че успях да съхраня частица от детското възприятие и светоусещане в себе си. Казвам, защото работата с децата винаги ме кара да се чувствам млада, независимо от годините, които така или иначе се трупат. А конкретно за учениците ми, за мен успехът няма количествени измерения. Състои се в това да станат едни достойни хора, стойностни личности. Да излязат отвърнали от училище като хора с достоинство, с лична позиция, а не просто като част от масата. А как се справяте с предизвикателствата в класната стая и всъщност как влияе това на професията ви като учител? На успеха ви? Различно. Зависи от ситуацията. Факт е, че не винаги се справям по най-добрия начин, защото съм се убедила, че учениците винаги могат да ми изненадат, независимо от моите очаквания и представители за тях. Не смятам обаче, че това влияе върху успеха, защото за мен е успешен не този учител, който не греши. Няма идеални хора. А този, който успява да запали от децата поне една искрица на вдъхновение, на творчество, на търсене, на желание да израстваш, да се променяш. А каква е ролята на вас, учителите, в изграждането на увереност у учениците? Със сигурност е много важна и голяма тази роля, но в никакъв случай не е единствената и не е водещата, защото за мен най-значимият фактор тук е средата, семейната и приятелската среда. Благодаря ви. Да. Добър ден, госпожо Станева. Благодаря ви, че приехте нашето интервю. Кажете, моля, има ли конкретен момент или история от вашата работа, като символизира успеха при вас? Историите са много, защото годините, в които работя тук, е почти 40 години. Това хич не е малко, но не е много. Така че има някои учители, които може да се похвалят, някои с малко повече. Има много истории. Малко съм сменяла 2 или 3 стаи, докато се установиме в тази стая. Книгите бяха повече, сега са малко по-малко. Децата бяха повече, сега са малко по-малко. Така че историите са наистина, не знам, аз просто не мога да се сетя точно. Няма отговор. Има много истории, разбира се, имаме много събития, които са се случвали в това училище и в тази библиотека.
Правили сме много благотворителни такива инициативи, заедно с ръководството, разбира се. Последно, което много така подкрепяхме, едно читалище в село Каравелово, там беше станало много страшно наводнение. Беше се наводнило читалището и ние помогнахме с книги, с парички, които сме събрали на първи учебен ден. Това беше 2022 година. Но и децата тук си много ме зареждат, които идват да четат и винаги има много четящи дечици, което е най-хубаво. Доста хубаво нещо. Да. Другия ми въпрос към вас е, кои уроци от историята на училището според вас са най-ценни за следващите поколения? В едно училище винаги идва децата да учат и да се научат много неща, освен че учат предмети, които са задължителни. Те се научават и на едно така държане спрямо тях, нали, спрямо учителите, спрямо другите, нали, хора, които работят в училище. Това са чистачки, това са секретарка. Една голяма общност. Една голяма общност, наистина. Така че историята на училището е 70 години, не са малко. Не са много, но си е много... Всичко е било... Според мен е много добре. Директори са сменили няколко, които аз съм ги заварила. От госпожа Конова, господин Ташев, госпожа Анастасова, сега госпожа Николова. Всички са се грижили за това училище. Да бъде добро. Много добро. Третия ми и най-мъдър въпрос именно, ако училището беше едно живо същество и то можеше да говори, каква история би разказал? Сега де. Не знам като какво живо същество да го направи. Каква история би разказал? Каква история? Хубава трябва да е. С хубав край. И като приказка да е винаги с поука накрая. Фантастична приказка. Може и фантастична, да. Няма лошо. В едно училище аз като дойдох да работя, въобще не сме имали такава техника. Не сме си вписвали тези неща в такива, нали, електроника или в аудиовизуална такава техника във всяка стая. Никога не сме си представили, че такова нещо ще се случи. Даже мозъка не може да ти го осмисли, за да има такива, нали? Наистина като в научна фантастика сме сега в момента. Нали, всичката тази технология, която вече се развива, така че не знам какво ще бъде по-нататък, но за сега нещата вървят. Историята върви добре. Да, винаги добре. И не знам, всичко трябва да е добре, всеки трябва да е добре така благоразположен към другия, да не се... Нали, има такива случаи, които не са много хубави, да се обижда човек. Нали, винаги трябва така да е добър човек. Браво! Благодаря, че благодаря, че приехте това интервю. Благодаря и аз. И приятен ден. Госпожо Стела Кокорина, благодаря ви, че сте готова да споделите с нас истории и опит от работата ви в 125 училище. Споделяте с нас... За мен е радост. За мен. Споделяте с нас, според вас, училището оправда ли девиза си училище с лице, училище за личности? Толкова не го оправдало, този девиз няма да го има на фасадата на училището. И доказателство за това са успехите на почти всички наши завършили ученици. Много лекари, много, нали, аз първо говоря като учител по биология, много известни други специалисти, които наистина прославят училището и като кажем ученик на 125 училище, наистина това е гордост. Артисти, инженери и във всички области има наши ученици, които наистина са постигнали огромни успехи. Има ли конкретен момент или история, който символизира успеха за вас? Зависи кой какво разбира под успех. За мен успехът е, когато си постигнал някаква своя цел. В моята толкова дълга практика в училище,
Най-голяма удовлетвореност съм изпитвала, когато бях заместник директор и организирахме едни състезания, подобно телевизионния формат "Аз обичам България". Тогава в тези състезания се включваха не само учениците от класовете, включваха се майки, баби, целите семейства, които носиха питки, показваха ни традиции, обичта си към българското. Особено това състезание в фолклорни области, които бяха на България, ни позволиха от материали, които са донесели безвъзмездно, да направим този етнографски кът, който е в фоайето на училището. Можете да го видите след това. Много други такива акции, които наистина показват, че учениците са причастни към нещата, които са извън учебния процес. Да покажат, че обичат България, да покажат, че са готови да помогнат на деца, които са в нужда, и благотворителните акции, които продължават, са доказателство за това. Навън даже имаме една маслина, която е засадена и подарена ни, е засадена от една майка на детенце, на което наистина много помогнахме в тези акции, като правихме суровачки, мартенички. И аз много се радвам, че тези традиции наистина продължават в училище, защото не е достатъчно само да си добър ученик, трябва да си човек. Да. И смятам, че за това най-голяма удовлетвореност съм получила, когато съм постигнала тези неща, които могат да докоснат сърцето на децата. Много красиво се изразихте. Благодаря. И се вълнувам и в момента, когато говоря. Да. Най-любопитният въпрос, поне според мен, кои качества правят един учител успешен? Този въпрос, според мен, е отправен по-скоро към децата, защото вие можете да оцените дали един учител е добър или не. Защото може да си най-добрият професионалист, ако не успееш да достигнеш до децата, да им дадеш най-важните неща, да ги научиш освен на предмета, който преподаваш, и на човещина, на добрина, на това как да се справят с трудностите в живота, мисля, че няма да си много успешен. Да се надявам, че съм успяла при повечето деца да постигна това нещо. Сигурна съм. Това ще кажете вие отново. Това е оценката, която вие може да дадете за нас, учителите. Дано повече учители да са достигнали до сърцата ви. Така е. Много ви благодаря. Аз също благодаря. Здравейте, госпожо Чолакова. Благодаря ви, че сте готови да споделите с нас истории и опит от работата ви в 125 училище. Как дефинирате успеха в образованието за вас и за учениците ви? Успеха в образованието се свежда не само до оценки, той е един комплексен процес, в който трябва да бъде създадена една положителна оценка, една положителна нагласа за учене. Съответно, съвременният учител трябва да бъде изключително подготвен и адаптивен към образователния процес, защото за мен ученето трябва да бъде да създава удоволствие и съответно ученето трябва да бъде да има един стремеж на учениците по време на цялото им пребиваване в училище. Сега, успехът на съвременният учител, според мен, е и всъщност дали съответно учениците показват някакви знания и умения, т.е. успехите на учениците са успехите на съвременния учител. Всъщност това може само да радва един съвременен учител. Благодаря ви. Как се справяте с предизвикателствата в класната стая и как това влияе на успеха ви като учител? Предизвикателствата, според мен, на съвременния учител, особено в класната стая, са много. И разбира се, те са свързани с различни аспекти на учебния процес.
На първо време огромно е предизвикателството с организацията на учебния процес и с второто предизвикателство, според мен, е свързано и с дисциплината и самодисциплината на учениците. Огромно предизвикателство пред съвременният учител. Следващото предизвикателство, което според мен стои, това е учебното съдържание и методите, които трябва да използва един учител. Съвременният учител трябва да използва изключително съвременни методи на обучение, т.е. новите поколения не търпят стари, закостеняли методи на обучение. Т.е. тук, разбира се, трябва да навлязат изключително много съвременните технологии и учителят трябва да бъде предизвикан първо към себе си и след това към учениците. И разбира се, не на последно място, за мен предизвикателството е изключително много големия стрес и напрежението, което имат учениците. Напрежение, че трябва да бъдат най-добри, че трябва да изкарат по-високи оценки и така. Това е, според мен, много предизвикателства имаме в класната стая. И последен въпрос от нашето интервю. Каква е ролята на учителя в изграждането на увереност при учениците? За мен учителят трябва да бъде модел на подражание. И учителят трябва да показва преди всичко увереност към себе си и след това да бъде предадено на неговите ученици. Тоест той трябва да бъде уверен в себе си. Разбира се, тук как може да се създаде увереност? Учителя трябва да насърчава изключително много своите ученици. Той трябва да бъде огромна подкрепа на учениците, да мотивира учениците и да работи за мен индивидуално с всеки един ученик. Тоест, той трябва да мотивира, изключително много да мотивира учениците. Благодаря ви. Здравейте, госпожа Николова. Здравейте. Благодаря ви, че сте готови да споделите истории и опит от работата ви в 125-то училище. Бих искала да ви задам няколко въпроса. Заповядай. Първият ми въпрос е, според вас училището оправдава ли се с девиза си училище с лице, училище за личности? Аз съм в това училище от 1997 година. Това наистина е много дълго време и той е изключително свързан с моя живот. Всъщност по-голямата част от живота ми е преминала тук. И първоначално работех като учител, след това от 2006 година станах заместник директор, а от 2017 съм директор. И във всичките си години, в които съм била в това училище, винаги съм се стремяла да възпитаваме нашите ученици преди всичко да бъдат личности. Знания се трупат и на други места, но личности се градят на места, където има любов, обич, отношение към учениците. И аз мисля, че ние го постигаме това и училището напълно така оправдава своя девиз училище с лице, училище за личности, тъй като наистина училището ни е едно от най-големите училища в столицата, така едно от най-желаните училища в столицата и разбира се, това има своите причини. А те са именно това, че ние в училище се опитваме да градим личности. Благодаря ви. Следващият ми въпрос е, кой е най-големият урок, който сте научили от свои ученици? Всъщност уроците от моите ученици са всекидневни. Но това, което може би съм научила най-много, е да бъда търпелива с тях. Когато избързваш със своите действия и решения спрямо учениците, това води понякога до грешки. Но когато обмислиш, когато се опиташ да се поставиш на мястото на този ученик, да видиш неговите чувства, емоции, какви са, тогава решенията са по-добри. И всъщност, може би, уроците, които съм научила тук, са на търпение. Благодаря ви. И последният ми въпрос е, каква е вашата визия за бъдещето на образованието и успеха на учениците? Това е много сложен въпрос и много хора все още не могат да дадат точен отговор на него. Аз смятам, че българското образование като цяло е добро. То, разбира се, има своите проблеми, които
трябва да се решат глобално на национално ниво. Аз се опитвам като директор да прилагам моите виждания за образованието, колкото ми позволяват нормативните документи тук в училище. Аз смятам, че моите колеги трябва да имат достатъчно свобода, за да преподават своите дисциплини, така както те смятат за най-добре, така както решават, че за учениците е най-добре. Това е по отношение на учителите. Наистина, свободата в работата на учениците, в работата на учителите с учениците би довела до огромни резултати. И другото, което смятам е, колкото и тривиално да звучи, вие растете тук, 12 години от вашия живот минава в училище и една от нашите основни задачи е да ви направим добри хора, емпатични, хора, които след това да се справят добре в живота, да имат опита, който е необходим, за да прекрачат тази голяма крачка, когато приключи училищното образование. Благодаря ви, това бяха въпросите и ви благодарим, че се съгласихте. И аз благодаря.